И здравейте, това е моята кандидатура за Bombcraft. Така, това е една къщата, която съм направил. Както виждате, малко в средновековен стил. Не мисля, че ще получи много добре, но не знам, те лиани не спират да растат обаче. Така. Както виждате, тук има hidden lighting. На два етажа. Всъщност този етаж се намира в покрива, но навънка изглежда, че... Да, всъщност навънка изглежда, че се намира покрива, но тук изглежда, че се съвсем нормално. А тук, както виждате, има малки храстчета. Един чест, в който няма нищо. Има малко прозорчета. Така. Една пътека, която не знам дали се получи, честно да си кажа, за първи път пробвам вид пътеки. Тук храстчета. Един мост, който не беше чак толкова труден. И една кула, нали, но не може да се качи горе, просто е така декоративно, нали, да седи. Както виждате, тук има още, има hidden lighting тук под килимчетата. Да, виждате колко е светло. И една къстъм река. Знам, че това е Glowstone, но просто исках да пробвам. Пробвах с шейдър как ще изглежда и поне не се виждаше много, исках да видя, защото дали ще се вижда с Glowstone, просто не съм го оправил. Но не мисля, че това има много голямо значение. Наистина тази къстъм река много трудно направих, но много време ми отне. Както виждате, съм сложил, нали, както обикновено в реките има гравия, останати и така нататък. И да, там има някакво село. Да, доста съм тераформнал, защото това хълмче беше ето до тук някъде. И съм тераформил много сцено. Аз съм, ника ми е Кручо, от София на 15 години. Разбирам от Рестон. Обичам да стреля в средновековен стил. Програмист съм, ако това има някакво значение, все пак казвам. Не знам дали ще трябва, но да. Нали, програмист съм, правя игри, но това е отделно от темата сено. И да, стримвам, повече стримвам, отколкото записвам видеа. Даже в канала ми в YouTube има само такива клипчета за информация, какво ще става с стримовете и така нататък. Да. Това беше моята кандидатура. Аз бях Кучо и до скоро!